предишния епизод говорихме за космическите рекордьори, обекти с крайни стойности, свръхплътна материя, огромни черни дупки, бързи пулсари, звезди с релативистични скорости, свръхмасивни звезди и блазари. Но екстремното във Вселената не е само в отделните обекти. Понякога рекордът е място, понякога е среда, понякога е събитие, а понякога е почти пълна липса на нещо. Днес няма да говорим само за най-голямото или най-масивното. Ще говорим за най-студеното, най-горещото, най-енергийното, най-големите структури, най-силните звездни ветрове и най-празните области в космоса. Това е епизод за границите на условията, при които Вселената работи. Бумеранговата мъглявина често се описва като едно от най-студените известни естествени места във Вселената. Причината не е, че се намира далеч от звезди. В космоса има много студени области. Специалното при нея е бързото разширяване на газ, изхвърлен от умираща звезда. Когато газът се разширява много бързо, той се охлажда. При бумеранговата мъглявина това охлаждане е толкова силно, че част от газа е по-студен дори от космическия микровълнов фон, остатъчната топлина от ранната Вселена. Това я прави особено интересна. Обикновено космическият фон задава почти минимална естествена температура за междузвездното пространство, а тук имаме локална област, която пада под тази стойност. Бумеранговата мъглявина не е просто красива форма. Тя е лаборатория за това как умиращи звезди губят маса, как газът се охлажда при разширяване и как кратки преходни етапи в живота на звездите могат да създават крайни условия. Когато материя пада към черна дупка, тя не изчезва веднага. Преди да премине отвъд хоризонта на събитията, газът често образува акреционен диск, плоска, въртяща се структура от материя, която се движи навътре. В този диск газът се трие, сгъстява и нагрява. Температурите могат да достигнат милиони градуси, а в още по-екстремни области около черните дупки се появява плазма, която излъчва рентгенови лъчи. Това означава, че черната дупка сама по себе си е невидима, но процесите около нея могат да бъдат сред най-ярките и горещи явления във Вселената. Акреционният диск е важен, защото показва как гравитацията се превръща в светлина. Потенциалната енергия на падащата материя се превръща в топлина и излъчване. Затова много от най-ярките обекти в космоса не са звезди, а области около черни дупки, където материята е нагрята до крайност. Гама избухванията са сред най-мощните експлозивни явления, които наблюдаваме. Те могат да траят от части от секундата до няколко минути, но за това кратко време освобождават огромно количество енергия под формата на гама лъчи, най-високо енергийният вид електромагнитно излъчване. Има два основни типа. Кратките гама избухвания често се свързват с сливания на компактни обекти, например неутронни звезди. Дългите гама избухвания обикновено се свързват с колапса на много масивни звезди и раждането на черна дупка. Важното е, че не виждаме цялата енергия във всички посоки еднакво. Често излъчването е насочено в тесни струи. Ако такава струя е насочена към Земята, избухването изглежда изключително ярко. Гама избухванията не са просто космически фойерверки. Те са свързани с финалните етапи на масивни звезди, с сливания на плътни обекти и с образуването на черни дупки. Това ги прави едновременно кратки събития и ключ към най-екстремните процеси на звездната еволюция. Когато говорим за най-големите структури във Вселената, трябва да бъдем внимателни. Голямата стена Херкулес, северна корона, е предложена като огромна космическа структура, открита чрез групиране на гама избухвания в определена област на небето и в определен диапазон от червени отмествания. Ако тази структура бъде окончателно потвърдена, мащабът й би бил огромен, от порядъка на милиарди светлинни години, но тук има важна уговорка. Това не е структура, която виждаме директно като снимка на галактическа стена.
Тя е изведена статистически от разпределението на гама избухванията, които служат като маркери на далечни галактики. Затова е по-точно да я наричаме кандидат за една от най-големите известни структури, а не безусловно най-голямата структура в Вселената. Тази тема е ценна именно заради научната предпазливост. Тя показва как астрономите не само снимат обекти, а анализират разпределения, вероятности и големи каталози. На тези мащаби Вселената вече не е просто сбор от отделни галактики. Тя прилича на космическа мрежа с нишки, стени, купове и празнини. Звездите на Волф-Райе са едни от най-екстремните масивни звезди. Те са горещи, ярки и нестабилни, но най-важното при тях е силната загуба на маса. Тези звезди изхвърлят огромни количества материал чрез мощни звездни ветрове. Звездният вятър не е вятър като на Земята. Това е поток от частици, изхвърлен от звездата в околното пространство. При звездите на Волф-Райе този процес е толкова силен, че външните слоеве на звездата могат да бъдат почти оголени. Затова в спектрите им виждаме силни линии на елементи като хелий, азот, въглерод и кислород, в зависимост от конкретния тип звезда. Тези звезди живеят кратко и бурно. Те са важни за химическото обогатяване на галактиките, защото връщат обработена звездна материя обратно в междузвездната среда. Някои от тях могат да завършат като свръхнови, а при подходящи условия и като източници на дълги гама избухвания. Звездите на Волф-Райе са пример за това как една звезда може буквално да се саморазгражда, докато още свети. Следната крайност не е горещина, маса или енергия. Тя е празнота. Празнината на Воловар е една от най-големите известни космически празнини. Това е огромен регион от пространството, в който има много по-малко галактики, отколкото бихме очаквали за такъв обем. Това не означава, че там няма абсолютно нищо. Има галактики, газ и тъмна материя, но плътността е много по-ниска от тази в галактическите купове и нишките на космическата мрежа. Космическите празнини са важни, защото показват другата страна на голямата структура на Вселената. Ако галактиките образуват нишки и възли, празнините са пространствата между тях. Те не са грешка в картата, те са част от картата. Изучаването на такава област помага да разберем как гравитацията е събрала материята в едни региони и е оставяла други сравнително празни. Празнината на Воловар е добър финал за този епизод, защото показва, че крайността не винаги означава повече, понякога означава много по-малко. В този епизод видяхме, че Вселената достига крайности не само чрез отделни обекти, а и чрез условия, среди и мащаби. Бумеранговата мъглявина показва екстремно охлаждане. Акреционните дискове около черни дупки показват екстремно нагряване. Гама избухванията показват екстремна енергия за много кратко време. Голямата стена Херкулес, северна корона, показва как търсим структури на почти невъобразими мащаби. Звездите на Волф-Райе показват масивни звезди в процес на бурна загуба на материя. А празнината на Воловар показва, че дори липсата на галактики може да бъде космически рекорд. С този епизод завършваме кратката поредица за странните и екстремни обекти във Вселената. Видяхме обекти, които изглеждат невъзможни, сигнали, които трябва да разчетем, рекордьори, които поставят физиката на граница и места, където самите условия са крайни. Ако този епизод ви е харесал, абонирайте се за Астролабия, харесайте видеото и напишете в коментар коя крайност ви впечатлява най-много: най-студеното, най-горещото, най-енергийното, най-голямото или най-празното. А ако познавате човек, който обича космоса и научните загадки без излишни сензации, препоръчайте му Астролабия. До нови срещи!